Здравейте, скъпи приятели! В днешното видео ще ви покажа един ерор на Roborock прахосмукачките. Това е ерор 1 и какво представлява всъщност въпросната грешка. Пускаме я да чисти. Resuming cleaning. Turn the laser unit and check that it is not jammed or blocked. Така, това е ерор 1, което го чухте току-що и което ви казва, че трябва да се провери лазерния модул. Сега искам да ви покажа, аз понеже съм се сблъскал вече с този проблем и ще ви покажа всъщност откъде идва този проблем. Идва ето от това въпросно моторче. То се износва и съответно започва тук да имате проблеми с лазера. Така че сега ще ви покажа как се сменя това моторче. А ако случайно ви трябва на вас, то може да го намерите в нашия сайт kingpartsbg.com. Така че сега се залагаме за работа. Така, ще извинявате огромната бъркотия, която е тук, но просто в момента съм затрупан от работа и няма как. Това, което правим първо, е да извадим отзаде кутията за боклук. Ето тук има скрити две винчета. Ремонта не е абсолютно сложен. Затваряме това нещо и ето тук започваме да го откопчаваме, защото това нещо е на щипки. Сега махаме двата винта тук и ето тези, за да може да махнем долната част. Сега спокойно може да извадим тази част. И стигаме до момента, в който трябва да дигнем ето това. Въпросното моторче се крие ето тук отдолу, затова сега ще трябва да отвием и тези болчета. Изваждаме го и всъщност махаме ето този кабел също. Ето това представлява. Изваждаме го. И въпросното моторче се държи ето на тези два винта, така че ги махаме и тях. Както виждате, той изпада. Взимаме новия мотор, монтираме го и слагаме винчите. Така, след като сме го монтирали вече, остава да го върнем обратно. Така, само че ще го завъртиме обратно, тъй като в момента кабела пречи. Така че го върткаме ето така. И гледаме отново да паснат. Идеята е този кабел да не опира тук в това, защото не пасва после хубаво на дупката. Така да видим сега дали успяхме. Точно. Сега, най-важната част всъщност ще сложим трея. Няма да затваряме отгоре прахосмукачката все още, за да се уверим, че всичко с нея е наред. И ако всичко е наред, действаме. Така че сега ще взема телефона, ще свалим на земята. Ето тук.
и да видим какво става. Трябва да запалим, че аз си изключих. Еми, да видим резултата, какво сме направили. Resuming cleaning. Ето, в момента пръснокачката си търси, т.е. намира си локацията и ще започне да чисти. Ето. Та, скъпи приятели, това беше ремонта на Error 1 на Xiaomi роботите пръснокачки. Ако това видео ви е харесало, може да се абонирате за нашия канал, а пък на мен ми остава да сложа капаците и съм готов. Частите за Xiaomi може да ги намерите в kingpartsbg.com. Аз бях Алекс и се надявам се видим скоро. Чао!